Здравейте, приятели! Сега се прибирам от работа. Сутринта съм излезъл в 6. Сега не знам колко е. Някъде около 11. Това, където гледате по TLC-то с тези готвачи измислени, всичко е Бошова в работа, да знаете. Работата е до смърт. Работи се по 14-15 часа на ден. Клиентите мрънкат, недоволни. Някои гурмета идиоти. Просто това е реалността. И това е. Това е живота. Това, което го гледате по телевизията, това всичко е Бошов. Няма как ти за 20 минути да направиш тези неща, които ги правят. Само глупав човек може да повярва на това нещо. И така, живи и здрави!